Турците Фикрето Кан и Галя Златева представиха втората си съвместна изложба «Равновесие пред Казанлъчани». Откриването на експозицията се проведе в изложбена зала Иван Милев, а на него присъстваха много приятели, любители на изкуството и колеги на двамата художници. Тази година имам само колажи, парцалени картинки. Всеки може да ги разгледа и да намери това, което той може да види в тях. Те са като приказки с картинка. Реалистични картини и абстракции. Като заглавието на изложбата взимахме от една картина «Равновесие», просто да има сходство малко с миналогодишната изложба «Хармония», която беше много добър старт за годината. Изложбата беше открита от доктор Пламен Петров, директор на художествена галерия Казанлък, и състои от 56 творби, 40 абстрактни и реалистични картини с различни мотиви от село Габарево и 16 пъстри колажи. Експозицията «Равновесие» може да бъде разгледана в изложбена зала Иван Милев на улица Искра 4.